Превозвача на дълги разстояния Emirates откри авиоизложението в Дубай с покупка на самолети Boeing за 52 милиарда долара. Сделката показа как авиацията се е възстановила след спирането на полетите заради пандемията от коронавирус, дори когато войната на Израел с Хамас застрашава регионалната сигурност в Близкия изток. Нискотарифната дъщерна компания Fly Dubai поръча за 11 милиарда долара 30 самолета Boeing 787 Dreamliner. Щастлив съм да споделя, че правим допълнителна поръчка с Boeing на стойност 52 милиарда. Подписваме договор за закупуване на нови 55 Boeing 777. Експертите припомнят, че на този тип изложения се представят иновациите в бранша и се задава курс за бъдещето на авиацията. Благодаря за доверието в Boeing. Важен акцент е новият 787. Всичко това очертава бъдещето на компанията. Едно устойчиво бъдеще. Тази година авиошоуто се провежда в разгара на войната между Израел и Хамас, както и на тази между Русия и в Украина, което вероятно ще окаже влияние върху 5-дневното експо на летище Ал Мактум в Дубай World Central. Въпреки че гражданската авиация заема голяма част от вниманието, производителите на оръжия също имат щандове на изложението. Две големи израелски компании, Rafael Advanced Defense Systems и Israel Aerospace Industries, бяха планирани да участват, но така и не отвориха врати за купувачи. Междувременно журналист на Associated Press предаде, че на форума присъства генерал Халифа Хафтар, който ръководи самопровъзгласилата се либийска национална армия и контролира източната и южната част на северноафриканската страна.